точно в 6. България и Северна Македония в траур. Две версии за най-смъртоносната катастрофа в новата ни история, която взе 45 жертви. Хората са скупчени, хората са на въглен. Ще вземат биологичен материал, ДНК материал от всяко едно тяло, за да можем да идентифицираме. Неисправност в електрическата инсталация пък е най-вероятната причина за пожара в старческия дом в Рояк.